Има ли напрежение в Благоевград преди откриването на Северно-Македонския културен клуб на името на Никола Вапцаров? Семейството му не иска да носи това име този. Семейството не знам дали се е произнесело за това, че много улици се казват Никола Вапцаров. ГЕРБ СДС ще направят всичко възможно да съставят правителство с първия мандат от президента. Повече от 150 са жертвите, починали от стъпкване по време на Хелоуин парти в Сеул, Южна Корея. Страната е обявен траур. Имаше толкова много хора. Обърнах се и извиках на тълпата, че не могат да продължат напред. У нас за 11-ти път се провежда кампанията Капачки за бъдеще. След три линейки и десетки кувьози и апаратура, каква е целта на тази кампания? Започват новините на Нова. Довери се на опита. Здравейте, с емисията в неделя по обед. Аз съм Христо Калоферов. Напрежение около откриването след част на Северно-Македонския културен клуб в Благоевград. Инициативата е на фондация, регистрирана в Канада и нямала нищо общо с правителството в Скопие, твърдят организаторите. Вчера, по време на посещението си в Република Северна Македония, служебният премьер Гълъб Донев заяви, че България ще наблюдава внимателно дали дейността на клуба отговаря на законовите изисквания у нас. ВМРО пък обявиха протест срещу създаването на клуба, както и срещу името му, това на поета Никола Вапцаров. Всичко по водещата ни тема сега от репортерите на Нова. Започваме с Антон Чевдаров. Тони, слушаме те. Здравейте, аз се намирам пред сградата, в която ще бъде открит след броени минути Македонския културен клуб Никола Вапцаров. Събрали са се вече хората, които са решили да присъстват на учредяването на този клуб, и улица Димитър Димов е изцяло блокирана както от присъстващи на учредяването, така и от огромни сили на полицията, която е блокирала тук целия регион. На този етап не можем да кажем, че има някакво напрежение тук пред самия клуб, защото хора, различни от тези, които участват в учредяването на клуба, не се допускат. Малко по-рано тук представители на ВМРО дойдоха, за да подредят изложба и по този начин да приветстват, може би в кавички, откриването на този клуб. Присъстваха и роднини на Никола Вапцаров, които категорично заявиха, че не желаят името на поета да бъде слагано тук като име на този клуб. Вижте още. Целта на идеята е да хвърлим мост между български и македонски народ. О, имаме си програма. Каква е тя? Благодаря сега. Къде е финансирането на клуба? Финансирането от наши сънародници от Канада. А защо се казва Никола Вапцаров, след като семейството му не иска да носи това име този клуб? Семейството не знам дали се е произнесело за това, че много улици се казват Никола Вапцаров. Вапцаров е публична личност и не би трябвало да има проблеми с това. Вижте сега, ние малко сме засегнати от това, че на това име те отварят клуб, а на нас никой нищо не ни е казал. Ние тук сме случайно. Аз четох по вресата, по вестниците да прочетах и викам, чакай да отидем, да видим кой какво ще каже за Вапцаров все пак. Тук вече току-що пристигна лидерът на опозицията в Северна Македония Христиан Мицкоски. Тук можем да кажем, че е и главният секретар на президента на Република Северна Македония, който обаче отказа да говори пред медиите. Продължаваме да следим случващото се в Благоевград, тук пред културния център. Антон Чевдаров за предстоящото откриване на Северно-Македонския културен клуб в Благоевград. А от партия ВМРО се обявиха против тази инициатива и насрочиха протест пред паметника на Никола Вапцаров в града. Стоян Нешев е там. Стояне, има ли напрежение при теб? Добър ден. За сега ситуацията е спокойна, но протестът на ВМРО започна преди час тук в центъра на Благоевград. Както виждате, хората са се събрали около паметника на Гоце Делчев. Съпредседателят на партията Ангел Джамбаски определи днешната проява като антибългарска провокация от сръбските марионетки в Северна Македония. От ВМРО най-вече се противопоставят на това, че днес в Благоевград ще дойде лидерът на опозиционната партия в Северна
Северна Македония, ВМРО, ДПМН, Християн Мицкоски. За сега протестът е обявен за мирен, такива са очакванията, така да продължи и той. Но сега нека да чуем още от съпредседателят на ВМРО. Правите на провокация. Тежка, глупава, излишна провокация. Провокацията се прави, защото властите в Македония се изложиха много тежко два пъти на откриването на клуба в Битоли в Охрид, където допуснаха откровенно престъпни типове, лумпени и всякакви други, да нападат, да трошат, да бият, да палят, да разрушават откровенно антиевропейско, откровенно антибългарско, с много омраза, и са решили да направят същата провокация тук, като се надяват и ние да ги набием и те да могат да кажат, тук е същото. А смятаме да отговорим на тяхната провокация с една изложба. Какво са учили те по история? Те са учили някаква Мики Маус история. Там са им писали историята Максим Мориц и Ян Бибиан. Това е невъзможна работа. Това да хванете клуба тук в Благоевград по шах, хумор, сатира и забава, ще напишат нещо по-достоверно от тези глупости, които се пишат там. Както казах, целта е двете групи да не се срещнат помежду си. И сега оператора ви показва засилено полицейско присъствие в центъра на Благоевград. Тук виждаме и екипи на жандармерията. Пак казвам, за сега ситуацията е спокойна. Стоян Нешев за недоволството срещу Северно-Македонския културен клуб в Благоевград. Служебното правителство готви законопроект, който да позволи понижаване на цената на горивата. Това съобщи министърът на икономиката. От ГЕРБ СДС също ще внесат още утре в Народното събрание подобен законопроект. Това пък заяви лидерът на формацията Бойко Борисов. Какви според него са шансовете за съставане на правителство, ще ни каже Мия Димитрова. Добър ден! Добър ден. Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов даде заявка, че партията му ще направи всичко възможно да има правителство. Тази заявка беше направена пред актива на партията в Исперихското село Малък Поровец, но преди това заяви той, че иска диалог с останалите партии, така че да може да бъде постигнат някакъв резултат преди връчването на мандатите. До тогава обаче, знаете, има още време, защото президентът Румен Радев иска първо да проведе консултации с политическите сили и чак след това да връчи мандатите. А утре едва втората среща в президентството, тази с Продължаваме промяната. Чуйте какво каза още лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов. Повярвайте ми, че направя всичко възможно, за да има и редовно правителство. Сега чувам приказки от типа, нямало да е с първия мандат, да е с втория. Ако не е с втория, да е с третия. Ние, ако много се харесваме и се обичаме, щяхме сме една партия. Призовавам да се говори за правителство преди да се раздадат мандатите. Иначе съгласете се, няма как ние да ни бъде отказано в нашия мандат да направим правителство и след това да подкрепяме други. Изхода е преди президента Радев да даде мандатите, да събере политическата класа и да се разбереме. Ясно и честно. Искаме ли да има правителство или отиваме пак на избори? Понеделник ще внесете проекто закон. Как да стане да върнат от онази цена до края 1 лев. И ще го вкарате на горивата. Ще го вкарате в парламента. Дори и промяната ще гласуват. Колкото до предложението за намаляване на цената на горивата, от ГЕРБ искат закон за облагане на свръхпечалбите от руски петрол, като идеята е за всеки литър гориво, което се продава на българския пазар, да се отделя по 1 лев във фонда за енергийна сигурност. А преди минути икономическия министър заяви, че от служебното правителство също готвят законопроект, с който ще се опита да повлияят на цената на горивата. Той ще бъде внесен тази седмица по думите му, но не уточни какви са техните предложения. Мия Димитрова с тази информация. Благодаря. Поглед сега към финансовата картина в страната. Най-високата средна брутна заплата за второто тримесечие на годината е отчетена в София. Сумата, виждате, е 1645 лева. В класацията следват Враца, Варна и Стара Загора, а в другата крайност са от област Кюстендил. На общинско ниво по-високи възнаграждения получават хората, които живеят на места с развита добивна промишленост, както и с големи предприятия в енергийния сектор. Наталия Герджикова обобщава. Най-високите заплати, освен в IT сектора, обикновено са там, където има промишленост и производство и инвестиции.
Ярък пример за това е Челопеч. Според последната статистика, средната брутна заплата тук е 2628 лева. Добре ли възнаграждения? При нас почти нямаме домакинство, което да не е зависимо по някакъв начин от предприятието на територията на общината. За първи път в рудника Николай влиза преди 28 години. Сега, макар и пенсионер, пак работи там. Аз имам колеги, които ходиха навънка към други фирми, работеха, международни шофьори и се върнаха пак тук. Кметът Алекси Кисяков има шеговите обяснения, защо Челопеч, макар и община с около 1800 жители, години наред заема първа позиция по средни заплати и изпреварва дори София. Точно както ми го обясни един от предишните началници, от предишните собственици, говорейки по въпроса за заплатите, му казвам, нали, в крайна сметка вие изнасяте информация, че тук заплатите в рудника са големи, пък всъщност работниците сме с доста ниски заплати, не сме доволни от това. Той казва, би сега ще го обясня последния начин. Ти, примерно, ядеш 2 кюфтета, а аз ям 10, което означава, че средно по 6 ядем. Освен че възнагражденията са добри, хората без работа тук не са много. Местната власт отчита безработица около 1%. Или на практика не работи само този, който не иска. Ние, примерно, виждаме как има едни силни икономически центрове с по-високи заплати и с повече икономическа активност по оста София, Пазарджик, Пловдив, Стара Загора и Бургас. Заплатите от банкомат най-бързо се теглят в Кюстендил. И не защото тук банкоматите са бързи, а защото тук заплатите са малки. Рекордно малки. И това в Кюстендил го знаят дори и банкоматите. Средното възнаграждение за второто тримесечие на годината в областта е 1126 лева. Освен Кюстендил, на дъното в статистиката по най-ниски заплати са още в областите Хасково, Благоевград и Видин. Икономисти отчитат още, че заплатите в страната трудно компенсират инфлацията, а най-фрапантна е разликата в сектор здравеопазване. Още за доходите и заплатите в различните региони на България очаквайте в новините на Нова в 19. Повече от 150 са жертвите, загинали при масово струпване на младежи в центъра на Сеул, Южна Корея. Те се събраха в чест на Хелоуин, след 2 години на рестрикции заради COVID. При навлизане в тясна уличка, стотици са били премазани от идващите зад тях. Президентът на страната обяви национален траур. Десетки ранени са в критично състояние в болниците на столицата Сеул, а държавата вече обяви, че поема лечението на пострадалите, както и разноските по погребенията на загиналите. Една малка уличка в квартал Итеуон стана място на трагедията. Тя е наклонена и в момента, в който някой от хората в долната и част паднали на земята, непрекъснатия натиск на тълпата, прииждаща отзад, започнал да събаря още и още младежи един върху друг. Повечето загинали са се задушили. Трескавите опити на екипите на бърза помощ да ги върнат към живот се оказаха на празни. Голяма част от загиналите са тинейджери или младежи в 20-те си години. Сериозно предизвикателство е идентифицирането на всички жертви и навременното известяване на близките им. Трагедия, която не трябваше да се случва, стана факт в сърцето на Сеул с нощи. Моите съболезнования за жертвите на този неочакван инцидент и дано ранените се възстановят възможно най-бързо. В болниците се събраха много притеснени хора, търсещи свои близки. В часовете след трагедията имаше списъци с идентифицираните жертви, но те бяха непълни и не даваха отговор на разтревожените хора. Не можах да намеря името. Проверих в списъка, но не беше там. Някои посетители на Итеуон казват, че са имали предчувствие, че нещо лошо ще се случи. Огромното количество хора стекли се да празнува след края на ограниченията, довело до сбивания, по-малки инциденти и общото усещане за липса на сигурност. Имаше толкова много хора. Обърнах се и извиках на тълпата, че не могат да продължат напред. Вече виждах колко е лошо положението. Хората бяха толкова груби, не слушаха предупрежденията. Накрая отне много време на бърза помощ да дойде. Дълга редица държавни и правителствени ръководители от цял свят поднесоха съболеснования. Южна Корея започна разследване на причините, довели до трагедията. Обявеният национален траур започва днес и ще продължи, докато събитията бъдат поставени под контрол, каза президента. ООН е във връзка с Русия и се опитва да спаси сделката за износ на украинско зърно. Вчера Москва обяви, че се оттегля от споразумението, защото Украина атакувала техни кораби с дронове. От ООН казаха, че е особено важно нито една от двете страни да не предприема стъпки, които заплашват важната инициатива.
Русия и Украина са сред най-големите производители на зърно в света и нарушаването на износа заплашва милиони с недостиг на храна. От Киев нарекоха обявеното от руснаците изтегляне очакван ход. Според Украина, Москва използва измислени причини, за да спрат сделката и да използват храните като форма на оръжие. Бразилия избира президент днес. Най-оспорваните избори от години предизвикват тревога, че може да се стигне до масови безредици и насилие. Действащ президент Жаир Болсонаро и бившия държавен глава Лула да Силва си оспорват поста. Проучванията показват, че Лула има малка преднина, но на първия тур Болсонаро надхвърли очакванията на социолозите. Двамата имаха разгорещени дебати, обвиняваха се един друг в престъпления и между твърдите им привърженици има видима омраза. Много анализатори смятат, че е възможно Болсонаро да не признае резултатите от изборите, ако изгуби. Той вече оспори колко сигурно е машинното гласуване, въпреки че в Бразилия го ползват от много години. Той свика и митинг на своите привърженици пред сградата, в която ще се броят гласовете. У нас за 11-ти път се провежда кампанията Капачки за бъдеще. Всеки може да занесе капачки на площад Александър Батенберг в София, както и в още 3 града в страната. До момента кампанията е помогнала на 35 болници в 35 града с кувьози и медицинска техника. Създаде първата офроуд линейка и дари 2 детски линейки. Каква е целта на кампанията днес, ще ни каже Глория Николова. Глория, здравей! Здравейте, инициативата днес започна точно в 9 часа. Както можете да видите, тук кипи истински труд. Желаящите да оставят своите капачки са от малки деца до възрастни хора. Всички те с идеята да подкрепят кампанията, която в 11-то си издание иска да закупи трета детска линейка. Или както самите организатори казват, защо не и четвърта. Събитието днес е подкрепено и от гората БГТ. На всеки, който остави пластмасови бутилки, подаряват фиданка. Така успява да затворят целият цикъл през рециклирането на пластмаса и купуването на медицинска апаратура до засаждането на нови дръвчета. Всички, които се чудят доколко часа могат да дойдат да оставят своите капачки, отговорът е 16 часа. Мястото е площад Батенберг. Благодаря ти, Глория Николова, за тази поредна благотворителна инициатива. Такива бяха по-важните и любопитни теми до този час. Следват спорта и прогнозата за времето. Приятен следобед с Нова. В интернет новините са на нова.bg. Новините на Нова. Довери се на опита.